Джими, кажи ми, брат ми, имаме много голяма сметка за тока. Да знаеш нещо по въпроса? А, знаеш какво е? Сигурен съм, че са сели ти инкрито тока. Джими, айва, седни за малко. Осо? Откакто се нанесел, единственото, което правиш е да се забавляваш на мой гръб. Дискотеки, партита, момичета, хахо-хихо, туй-онуй. И накрая оставаме без пари. Е, нали сме братя, да всичко споделяме? Ама ти какво споделяш с мен, ме, Джиме? Кажи ме, какво споделил с мен? Ми леглото? Ама леглото е мое! И не мога да разбраш, че не спиш на дивана! Оф, сега само издребняваш, брат. Издребнявам, издребнявам, а? Вчера се върна от Марс, а вече се чувстваш у вас. Всеки ден те храня, пера и гладя. Направо вече не знам какво да ти правя. Не, не мога, искам да си ходя. Не, не мога. Какво говоря за Бога? Чуй ме добре и се вземи в ръце. Иначе ще спиш по пейките. Това май не ми се получи много добре. Джими, слушай ме! Много як бит, брат. Да, я знам. Ама, не ме, Джими, сериозно. Това, което казах, наистина го мисля. Време е да промениш начинът на живот. Не може аз да плащам за всичко. Не можеш да ми носиш дрехите. Не можеш да караш някакви случайни хора в нас. Не можеш да продължаваш да спиш в леглото ми. Не си на 12 години. Поръсни, поими малко отговорности и ти. О, Филип, слушай, знаеш какво? Аз няма да седя тука и да слушам как ме нареждаш. Ако имаш някакъв проблем с мен, ми го кажи в лицето. Пак е взял всичко наше. Кой това е? А, пица с два ля! Фей! Искам да поръчам една пица. А, това пица е? Еми, тая е от промоцията, за 2 лева която е. А, пиши! Ало? Ама, аз не им казах адреса. Ало? Ало? Избрали сте несъществуващ или непълен номер. Кво? The call cannot be completed, ве маняк. Май ще поръчам онлайн. Сега... Попък е това сега.
batch.bg, когато нямате друг избор. Уникална промоция. 20% намаление на всички заплати. Кое това е? Някаква обява е отворена. Търси се гледач за възрастна дама. Кой пък е това? Давам! Али, пицата е готова, бе! Пицата ли? А, пицата! Ама, вие как ме намерихте? Ай, не ми се обяснявай, аз ти взе долу, че ми паде! Добре, добре, момент! Тия хора сякаш последния момент чакате. Каш ти не дигна си, това ще се направи ли, сега пари ще се направи, аз сигурно няма да намерих пицата. Макар съм почна с нея. Направо вече, цяло живот. Извинявам се, бихте ли почакали малко, защото не мога да се намеря ключовете? Е, хубаво е, хубаво е, добре, ай, да си парите, да не забравиш. Да, 2 лева, нали? Да, 2 лева. 2 лева за пицата, 3 лева за доставката, 5 лева за кутията. А, между другото и аз не е кума, като ти взех 20 лева. Утре жената има рождения ден, може 25 за нея. Значи всичко с противозачетна ще е 47 лева и 20 тинки. 47 лева? Извинявам се, отменям поръчката. Благодаря ви. До чуване. Ала, кажи. Шуй сега. Не мога да се намеря ключовете. Виждали се в тебе. И веднага си идвай да ме отключваш. Сега нямам време да се прибера. Ай, чао, че имам работа. Ей, пундо, веднага си идвай тука. Въй, майка, че... Ей, моя майка. Ало, Ванка, слушай ме внимателно. Джимето ме е заключил в нас и аз не мога да изляза. А пък имам спешна работа. И затова ти... Ще вземеш инструменти, ще дойдеш до нас и ще ме изкараш от тука. Веднага. Оф, не мога сега, филяк. Тук имам още работа да върша, трябва да вземам деница от работа, една мастия тук иска и ни буркани да я въртя, ала направо не знам как ще освободя човек. Трябва готва вкъщи, има тук някакви дрехи за пране, трябва да се бръсна между крачето, трябва да ходим после тук до едни хора да им правим колици, ала 3-4 часа поне ще минат. Чай сега, ти до когато трябва, ме? Веднага! Окей! След 5 минути съм долу. Ванка, ти ли се? Ай, Филек, тук съм, отваряй. Ти май, не ме слуша. Оф, ху, ай, Филек, слизай. Аз не я седя тук да чакам, ще умра от студа. Ванка, взели инструментите. Какви инструменти? За вратата е тапанар, защото ти мога да изляза от нас. Ай, Филек, какво ма правиш на търмък, бе? Те инструменти са във вас. Така ли? Да, аз преди малко ги давах на Джиме. Каза, че му трябва ли за нещо там. Някаква работа ще да върши. Кинефа? What the fuck? Каква е неста работа? Те слуги не са ме направо. Гледай някакви възрастни лелки, правим чай. И това е четим приказки за лека нощ, как ме прицакаха. Прекрасно. Добре, Ванка, моля ти се, намери някакъв начин да ме изкараш от тук, защото имам много спешна работа. Добре, захващам.
Успя! Филяк! Успя! Ай, отваряй ми, че ми писна да седя долу, да съвъртях в някой болно куче. Ванка? Гоната на тази кучина е тапанар! Обади се на Джимми, че на мен не ми дига. А, добре. Номер 3? Но не са ли едно и две? На мен едно и две не ми стигат. Ванка, какво става, бе? Не ми вдига. О, Ванка, остай. Няма време. За кое бе, Филяк? Ванка, сега искам да ме чуеш много внимателно. Ванка? Иване, слушаш ли ме? Да. Добре. След 15 минути имам много важна среща на тройката. С кой бе? С момиче. Тоест пък. Да, Деница... Деница? Как можа? Ти, не ли сме приятели? О, слушай бе! Деница ми помогна да се запознае с едно момиче. Аааа! Та, Деница даде имейл на момичето, защото тя не ползва Фейсбук и... Абе, общо след това аз реших да я пиша и сега имаме оговорка да излезе на Севилен. И... браво, Филяк! И какво стана? Нищо! Срещата е днес! А както си забелязал, не мога да изляза от нас! Даже не мога да си обадя! Ванка! Да? Ти ще отидеш! Аз? Да, ти ще я намериш, ще се извиниш от мое име и ще обясниш за ситуацията. Също така ще ти кажеш, че веднага след като убия Джимми, ще се оговорим за нова среща. Ама, Ванка, ай тръгвай, че ще закъсня. Ама, аз как ще я познаем? Ами, каза, че ти е облична в сиво палто. А, тя е баба ми носиш сиво палто. Ванка! Къде беше тая тройка, бе? А, това не е ли по-тото на баме? Това трябва да е момичето, бе. Извинявай. Филип, ти ли си? Извинявай, ти кого търсиш? Ами, Филип. Филип? Филип! Аз съм... Филип. Приятел ме. Окей. Добре, бе, все някъде трябва да пишеш как да си отвориш тъпата врата. Не може да е толкова сложно. Ето, 5 начина да си отворите вратата, когато тъпия ви брат ви е заключил. Номер 1. Използвайте резервен ключ. Щях, ако танчето не го беше загубила. Номер 2. Обадете се на ключар. То хубаво, ама днеска е неделя, никой не работи. Номер 3. Станете ключар. Номер 4. Използвайте C4.
Номер 5. Ако нито един от изброените начини не ви е помогнал, то поврете срока на годност. Май не трябваше да проверявам в Найнгаг. Даха тия нокти е направо. Мак да ме звъня. Между другото, я видим кой има написано в семейството. Човека до тебе не е този, за когото се представя. Филип? Филип? Да, да, да. Аз съм Филип. Остана с впечатлението, че носиш чула. Ами, нося чула, ама ги слагам само в петък вечер. Интересно. А! По-приятна изненада. Звъни един много добър мой приятел. Ти може да го чува. Джим. Кери. Чипи Кери. Hello, Ian. А, Ванка, звънял си ми, какво става? Very good. The business is Varvejan. How are you? Зи? Цу? А? Аз го правя? Оф! Ванка, да станаха едни филми и почнах работа днеска, обаче много яко се прецаках и сега гледам една много гадна пенсия. О, да. Този модел са много надежни. Аз имам две третки. Ти удли се, бе! Това нещо е майката на Годзила! А, японска марка. Много добър избор. Филип, искаш ли да се разходим после? Филип, ти бле, я ми го дай да го разнял. Feeling good. Thank you very much. Айде, guten Sie Deutsch. До утре. А, как ме затвори? Данчо, това е да ми обръстиш каква моето момче. Къде го взема това одяло, бало? От родопите. Бре, трябва да има все нещо, което мога да направя. Писна ми царя, съм заключен тука, като някакъв домашен любимец. Мисли. Имам идея. Айде, айде! Правим го, мой! Влизай! Това май беше много голяма грешка. Май трябваше... Що ли поръчах аз по интернет, като нормалните хора? Това е дядо. Това е стрелка. Ето вижте целия ми род долу. Вижте тези градини.
Ай, скоро. А, ти му се изтрих. Да, една от вас е да спре. Филип, къде си? Собственичка на този имот. Какво? Как така? Чуя една почивка. Аз това за кого взех? Всъщност, знаете ли лице на име? Джо? Джо? Джамал? Не, аз съм Джими. А, точно аз търся. Моля ти, поведайте. Взимих Микала. Така, моля, пишете тук, че приемате съседството, което бе завещавал госпожата. Както и тук, дори сме имали поддържал контакт с ние, съгласявате да станете новият собственик на този апартамент. И тук всичко сте разбрали, нямате никакви въпроси и никакви изисквания към състоянието на апартамента. Миризмата най-вече. Както и тук, ще не сте измогли алкохол, наркотици и други повече вещества през последните 5 години. Това е беше за вас. Беше чулата, съм съжалявал. Ало, да, това беше всичко. Мерси, апартаментът е ваш, честито. Филип, днес мина доста добре. Да ти кажа честно, не очаквах. Деница те описа доста по... скучен, а ти се оказа забавен и мил. Това, което всъщност искам да те питам е... Искаш ли да се качиш горе за едно кафенце? Не. Мерси. Не съм жаден. Окей. Чао. Чао. Ти кажеш нещо. Да. Не беше това. Виж, истината е, че аз не бях напълно искрен с теб. Всъщност аз не съм това, за което се представям. Филип. Не разбирам. Аз не съм Ванката. Аз не съм, не съм Филип. Оф, умръзна ми, умръзна ми да се правим такъв, като не съм. Ко? Ох, трудно ми е да го кажа. Но в моя живот има и друг мъж. Ти си едно прекрасно момиче. Но просто не мога да му го причиня. Знаех си. Нима? Не ме харесваш, нали? Просто можеш да ми го кажеш. Мисля, че не виждам, че ме лъжиш ли? О. Ой, да, това започна. Аз какво съм пълно? Ванка! Джими! Да? Джими, това ти си! Джими, кой си? Филип е горе заключен. Не мога го изкарам, не мога да вляза. Не знам какво да правя. Давай, аз знам, но не стоят да я включуйте. Ма, кога сме ги давали?
Сутринта, като се видяхме за инструменти, ти забрали? Абе, Ванка... Ей, само че... Ей, вратата! Абе, Джиме, пак се заклушихме, ремонт да излезем. Е, Филип, знаеш какво стана? А, брат! Е, добре ли си, жив ли си? Джиме... Това ти ли си? Да, бе, аз съм. Знаеш какво стана, имам много добри новини, Филип. Джиме! Това нали? Как ще му остави човек заключено в нас и без нема и без вода, кажи ми! А мивката не работена? Ама не ми се обяснявай, не искам да те виждам повече! Искам да съм вашето тая къща и да не съм върши повече! Окей, okay, човек! Ай! А, Ванка! Ляк, не виждеш на война, бе! Ванка, ще, кажи ми, видя ли си не? Каза ли? Извини ли си от моя име? Кажи ми всичко, какво стана? Слушай, Филяк. Да. Трябва да ти признай нещо. Беше много грозна, бе. Наш съм се отърва, бе, Ванка. Дай да отчинем да пием по нещо, аз ще чета. Много добра идея. Ама дай да вземе джимето с нас, бе. Той къде? Айме се обадим. На джимето ще му се обадя след няколко часа. Да се изплаши малко. Да види какъв е живота без мен. На улицата. Сам. Филип, знаеш какво стана? О! Ей, брат! Ой! Добре ли си? Жив ли си? Ей, голямо впечатление! Впечатлението беше много голямо. Имаш ли камера, нали бе? Това е лора тайминг! Това ще ако ти накарам, не може да направиш па... Ванка! Опа! Нещо не се върваме. Това е всичко апартамента, е твой приятен ли? Не баш толкова и чувства... Кво да те правя? Не! Не мога! Искам да си ходя! Не! Не мога! Толкова за Бога! Чуй ме добре! Пиш ми ле! What the fuck? Пет години. А, това не е скъп. Добре, аз ще вече се отпускате. Благодаря, това е вече всичко. А, за колко сега? Are you fucking stupid? За какво е, маня? За колко сега? Как да кава? Ай. Къде е? Къде е, Джим? Чакай. Супер. Ти как бъдеш на война, е ли? Това не издържа. Ай, дай, спешъл хелп. Филип, слушай, няма да се тука как да слушам как ме нарежда си. Да, айде, ете как гледа, айде, давай. Мятай ръце, имам за 2 секунди. Айде, мятай ръце. С теб ли говоря? Мятай ръце, мятай ръце. Че да се върна от това. Че, дай да чим да пим нещо да хапна. Добре идея, добре идея! Ама, дай се обадим на Джимито, да дойде с нас. Не. На Джимито ще му се обадя с няколко часа. Нека... Не, че, защо е мамо, не, ба? Не, не. Как може да отвори? Данчо! Това ми обръскаш гърба, моето обче. За малко. За малко, да. Да, бе, аз преди малко се видях, че ми му ги дадах, бе. Каза ли, че е всъщност. Начо! Ела да ви обръстиш, ама! Много силно!
как реши на война? Ванка, кажи ми какво стана с мъжето, видяш ли се? Тя какво ти казва? Извини се от мое име, кажи ми всичко! Фляк, трябва да ти признае нещо по този въпрос. Да? Беше много грозна. I'm sorry. Спирам. Джимми, ти се развали. Това беше. Ще, дай да ти напим по нещо.